И здравейте, пичове, аз съм Ник Фроник БГ и както виждате днес ще играем Attack on Titan. Значи, сега... Момент. Каре. Сега ние си създахме този герой. И Attack on Titan. Сега играх, но няма никакви титани. За жалост. Но играта е яка заради голямото сърце. И заради ето това. Това е реално. Бъгна. Титан не може да си? Карай, това ми прекалено бързо. Така, ето това прави. Реална нещо се бъгва. Нещо става. Ох, за какво ги изпращат тези сигнали, бе? Какво прави? Карай, искам да видя settings. Така. Какво е това? Не знам. Да замахнем. Я ви? Това е също. Ох, мишката ми е много бърза. Така ми прекалено бавна. Сега ще стане бързо. Ето. Но то няма абсолютно никакви титани. Значи, днес в училище титан ли чух? Днес в училище имаше много... Прави! Този бе. Я ми го дай. Или не мога, защото ти си... Така. Мога да add на friend. Add friends. Add friends. Окей. Report, settings. Къде беше това, бе? Да, сетих се. Так. Искам да го видя този медик. Как се кажеш? The Mick Twins. The Mick Twins, къде си? Ще те намеря. Все пак съм нещо като Леви. Ливай. Виж такъв съм красив, бе. Красавеца. Как се скот на английски забравих. Мале забравих. Как беше? Не знам каре. Това склад ли е? Не знам даже какво е. Това ме дразни. Мале, какви коремчета имат. Искам да съм ти там. Знаете къде съм? Да, то се вижда. Вече не се. Буквално. Аз съм ти там. Вижте как съм красив. Наистина, вижте колко съм красив. Карай. Какво? I am done. Добре, та играем много яко. Но защо няма титани? Бре,
Добре, къде се хваща в небето? То не е наред. Вижте. Аз мисля, че тук се хване. Бъгна. Бъгна! Аз почнах да кажа, имам още 4 бутилки с урина. Ох, добре. Какво има там? Аха, да. Как сплоснах мазна. Чакай ме. Ще те намеря. Ти кой си? Кой си? Ела! Това не работи ли под вода, бе? Здрасти. Аз съм по-красив в теб. Не. Не, лош сигнал, лош знак. Или каквото е там. Не им разбирам титанските атаковски работи. Разбирам само, че анимето е страхотно. Не ти искам приятелството. Искам само да се боря с титани и да обикалям като в истинското аниме. Ти наред ли си? Защо ще пускаш червен пушек? Червен дим? Тъй като няма вече титани. Абсолютно никакви. Ето, даже има и дупка в стената. Идвам тук. Виж си мисля, че ще започне Анастата ме. Или темпото, където песента. Аз съм истински. Не съм вредител. Аз съм як. С други думи, да се опишем като най-добрия. Че съм балерина. Не. No way. Май чувам титан. Я се разкари. Ту. Значи... Окей. Няма сме приятели. Не говоря на вас. Още един мъртъв титан. Това метро се свършило, защото всички титани са умрели или нямам повече. Само да запуща тази дупка. Че някой колосален ще се промъкне. Нищо, че е 60 метра. Може да си. Кой знае? Не. No, моля, please. Shit. Перфектно. И сега Ерен става титани.
Това е най-яката игра на Attack on Titan, може ли? Аз... Сериозно ли? Не може ли други копчета да се хващам? Що сте тези трудни? Ой! Да, аз я прескочих! Ти ако искаш... Прескочи колосалният титан, ама. Окей, значи. Качвам се. Готово. Не беше трудно. Добре, сега искам да я... С кое купче мога... Някакво копче натиснах и ме върна да си сменя героя както си иска. Викам, а мишката ми я няма. Аха. Здесь не знаеш. Добре. Пак изчезна. Аха, ето. Стига бе! Какво става? Хора, това ме изнервя. Какво стана? Тази игра е много странна. Не, хора, това наистина много ме изнервя. Не мога да си мръдна. Хора, това е най-ужасното нещо. Да, малко ще я изключа. И сериозно ли е? О, готово. Беше ужасно. Хора, ако някой... Я ви медик какво е. О, има суплиер. Това ще убия. Така. Без тяки. Искам. Айс. Така съм си добър. Кей суплиер. Това също. Сигурно са го спрали, за да направят нови титани. Мисля. Окей. Защо? Да! Нови титани, yes! Мисля, че има. Да, ето ги хора. Чудовищата. О, безобразих го. Shit. No way.
чудовище! Не! Защо? Вижте какво си имаме на гърба. Но как да го махнем? Не се знае. Това са такива, аз трябва да ги се неса. Хора. Това ще стане малко трудничко. Всъщност въобще ето го. Всякъде трябва да ги сложа. Тебе! Защо? Добре. Мале. Шкемба бани. Пак умрях. Мамо, да не съм титан. Гачи какашто. Те опърво съобразно. Там с бял коса. Да. Окей, той си седи на едно място. Окей. Нов титан. Това той е. О мага, не. Какво е това, бе? Мисля, че не мога да дойда ли? Също точно аз те убивам. Или ти мен, fuck you! Как се кълчиш, мама? Густо! Окей. Така. Окей. Та яка игра. Помежду другото, днес ще правя, след този клип ще кача друг клип, който ще правя chest opening на Clash Royale. И да. Малко тъпи честове съм подготвил. 2 голден, 2 силвър. Да, 2 силвър и 2 фри честове и 1 краун. И турнаменти ще играем, ще си довъграем, както и ще се борим за Magical Chest.
Искам теб. Ще те обезобразим. Старт. Аз си влязох в коня. Така никога няма да влезе там. Но! О май гад! Точно под мен е грозна гледка. Вижте какъв съм пич. Защо? Така. Нова кеф тази игра. Добре, че я видях от едно момиче от моя клас. Иначе щях да съм рип. Ако не знам така яка игра, аз съм ник фърник, беге. А пик фор пик, беге. Така се каже. Много съм добър. Стига е. Ще те обезобразим. Ще те обезобразим. Шет. Не. Възстанови се. Нещо се. Иде пак. Готна ме. Окей. Така. Ще те обезобразим. Не се заби в глад. Ще си отмъстя. Иса. Титан форма. Това не ще ти, но на тебе мога да отмъстя. Ето защо. Вече схванах как се убият титани. Не ми е става просто, защото... Да, съм нямал мечове. Хуй. Добре, сега не му направих нищо. Смятам, че съм доста добър на тази игра. И не се хваля, не се фукам, но просто, да. Яка е. Колосалния. Се иска. Какво направих? Нищо. И половина. Ще те обезобразим. Ще те обезобразим. Ще те обезобразим. Ще те убием. Ще... Да, пак... Изяде ме! На простор... Но... Добре. Не, вече разбрах как се убиват. Старт. Вече не съм вчерашен. Такъв тъп. Да не знае нищо за тази игра. От днеска игра и от днеска знам. Не знам да... Ето те. Ще те обезобразим. Точно теб чаках. Ще те убия. Окей. Ще те убия. Ще те убия.
И теб. Офа. Си мислех, че са толкова много. Шит. А така. Тук се напълни. О мага, те срутиха! What the fuck, е? О мага! Това беше брутално яка, че гад яката игра. Ще те безобра. Зими. А пък ти вече го бие. Окей, мистериум. Ще те обезобразим. Ще те обезобразим. Да, ще те убих. Омага! Омага, хора, видяхте ли това? Ще те убият! Фак. Това беше доста страшничко. Сами видяхте къде фръкнах. Окей, аз искам така. Так. Точно това място ли трябваше да отпадна? Беше малко трудно за бягане, бе. Факи. Титан. Това вече има смисъл да го правят. Така, хора, трябваше да се спра клипа на пауза. Да видя нещо. Така. Защото, нали, се срама влезе. Ще те обезобразим. Ей, ти си грозен. Не го бреш по-бързо. Аз така прикри си лицето, да не ти го гледам. Ще те обезобразим. Ще те обезобразим. Омага! Хора, видяхте ли това от там? Грозчо! Те са два! Ще те обезобразим. Аз не мога, защото нямам нищо всъщност. Ще те обезобразим. Мрах. Хора! Точно това. Търся. Така, хора, то е така. Пак ли имам това? Не го искам. Да, така, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да оставите един лайк
Абонирайте се за моя канал. Ако не ви е харесало, моля да не оставите антилайк. Това по какво се моли. И... да. Абонирайте се за моя канал. Чао. И... мир. Момент. Чао. И... мир. Добре, абонирайте се за моя канал. Чао. И...